Ние машини проварна ви представяме хоризонтална сондажна машина модел Хоризонт 50N220V. Тази сондажна машина е предназначена за хоризонтално или наклонено насочено сондиране и пробиване и е оборудвана с мощен 4000 вата мотор, редуктор за плавна работа и стабилен въртящ момент. Може да се ползва за водно или сухо пробиване. Тя е компактна, лека и може да се управлява от един човек, което я прави идеална за малки пространства и подземни задачи, като например прокарване на водопровод и комунални инсталации. Подходяща за пробиване на почва, плаващи пясъци и скални слоеве, тя предлага дължина на пробиване или сондиране до 50 метра и диаметър на сондиране от 50 до 300 мм. Машината е с пълно електрическо задвижване на пробиване и на хода на подаване. Предлага се с гаранция 12 месеца. Подобен тип сонда може да бъде демонстрирана всеки ден в склад Warner M Technology от машини проварна.